Конбанва! Ваташи ва Кики дес! Тото дес! Кики, Тото, Кун, сладки неща! Yes! Десо не! Десо не! Десо? Да! Здравейте, шашеви сушени плодове. Днес съм с Тото. Здравейте, това съм аз, Тот там си съм тук да ям. Наскоро се свързах с една фирма Dates.bg, които са много готин сайт за японски снаксове, сладки работи, моча, bubble tea. Какво ще имаше? Имаше още куп други неща. Куп други неща! И от най-яките неща, които дават, са дримбоксовете. И днес намазахме една. Благодаря на Dates и на Адаша, шефа, той си знае. Дадете ни тази възможност да пробваме нещата на камера и да кажем какво мислим за тях. И като бонус, съвсем случайно, аз и Тото, че сме водещи на разни аниме събития, където тия неща могат да ги откриете. На 23 и 24 март, показвам мартеницето, да се види, да се знае, да се помни. Кики ще е водещ. Къде, Кики? Аз ще водещ в Бургас. А пък аз на 30 и 31 ще съм водещ в Стара Загора. Елате там, ще си изкараме много добре, обещавам ви. Ще ядем японски сладки. Ще ядем японски сладки, японски готини неща, ще се говори за Япония, за Азия като цяло. Ще има косплей, ще има кей-поп блог! Впрочем, миналата година на кей-попа имаше много повече посетители, отколкото на косплея, и мен това ме знае, защото аз самия съм косплеер. Ами кей-попари, знаете къде да отидете? Бургас, Стара Загора. Ще сложим датите, отново казваме, 23 и 24. Къде? В Бургас. И 30 и 31 в Стара Загора. Март. Ще оставим линкове за събитията в описанието. Добре се справяш. Човек ще каже, че си водиш на някакво аниме събитие някъде. Човек ще каже, че съм ютубър. Ще покажат. Ще излъжат. Млъкни. Тото има канал, между другото, мога да проверите в описанието. Айде ядем. Здравейте, драги зрители! В момента Кики ще използва своята си карта за градския транспорт, защото за друго той не я ползва. Той има кола. Дай на мен, аз съм тук, Виж, аз добре, че го пипнах, защото ако не го бих пипнал, аз нямаше да се... О, мале! Вкусноти. Оле, от сега виждам някакви неща. Пълно с вкусноти, хабибе. Ти само наяде да ме каниш. Аз даже няма гледам, просто бързо да наяде. Добре. Кракери с вкус на скариди. Казвам ви по-близо, защото имам по-дълги ръце. Добре, сега, аз ли го отварям или ти го отварям? Ами аз го извадих, ти го отворя. Благодаря. Много мирише на крака. Мале, краката по някой път миришат на луканка, това не мирише на луканка. Често ли се налага да душиш крака? Не, обаче си подучвам моите крака. Да, има смисъл. Мен ме е страх, аз не обичам скариди. Аз се обичам. Ами... Като хрупка в зой байо. Също краката. Там ли си? Знаеш ли какво бих казал в този момент? Какво? Сладко! Много е сладко! Вкусно! Но не ми харесва. Ти мога да четеш на немски. Какво пишеш? Крека mit гарнелен гешмак. Гарнелен гешмак. С вкус на гешмак? Не, гешмак е вкус. С вкус на вкус. Просто е крекери с вкус на скариди, това е. Колко оценяваш 10? Това за мен е солидна петица. То е едновременно вкусно, но не ми харесва. Това е буквално самия мим. Това е дядо Ламбурдакис, доктор Ламбурдакис, взима динята, слага я на масата и вместо да е диня е просто крекар мит гернален гешмак. Вкусно е, но не ми харесва. От 10. Трети човек ще опита от тези неща и ще каже своето мнение. Доста ми харесват. Така, 8 от 10. 8 от 10. Значи хора, ето ги от нас. Колко е странен света, колко е странно човешкото тяло. Аз не ги харесах, Кики казва ми стават, а пък тук нашия трети човек казва 8 от 10. Choose your fighter. Това е... добре, значи. Така... Dragon Slayer. Demon Slayer. Резача на демони. Това е Demon Slayer, не мога да чета на японски, така че ще дам на Кики да го прочете тук. Потето! Картоф. Пише потето. Тук пише потето. Onyats Company. Компанията се казва Onyats. Old Nuts. Сега с този магически уред, наречен ножица, аз ще отворя този пакет. Внимавай, че може да е някакъв мърч на... Представи си да е някаква супер колекционерска карта, която в момента преебавам. И в момента Кристофър Лайт трепери. Това е някаква готина картичка с тази маска. Незуко. Ти не знаеш, това си пише името име. Незуко Камадо. Така е, това е сестрата на кой? На Камадо Пича, който има расен ган. Не съм гледал Demon Slayer. 1000 харесвания ще гледам Demon Slayer. 1000 харесвания ще гледам Demon Slayer. Айде, 1500. И 50. И 9.
От тук мога да надикнем, прилича на малки такива несготвени раменчета. Сещате ли се? Деца по 50 стотинки. Като малък такъв нудълс прилича, не знам дали се вижда. Такъв несготвен нудълс. Сега ще опитаме най-малките тайни на маги. Главите дали ни са това. Изправи се само, изправи се. Главите. Здраве. Малки тайни. Маги малки тайни. Вкусна. Това е хубаво. Няма вкус на несготвен нудъл. Това наистина е вкусно. Не, има малко вкус на несготвен нудълс, ама ми харесва. Не си ли ял просто несготвен нудълс? Аз съм така. Да, нали? Има вкус на несготвен рамен. Една идея по-вкусен. Да, не, аз съм осмичка. Аз съм девятка. Мен много ми харесва. Не, това вече е четворка. Не ми харесва. Получихме тази готина Незоко картичка. Да, това е как се произнася. Кимецу но яйба. Тук пише, че не се продава. Опа, няма да ви го продам. Ще го дам на Кристофър. Кики в момента не гледа какво взима, първо го покажи на камерата и после ще го видим. Нещо дълго е това, май. Това си мисля, че са някакви бисквити. Вау! Squid Game! Това е Squid Game! Виж, това е таковата! Това е на Squid Game? Това е таковата чудърчето! Това са тези бисквити, които те с иглата ги изваждат. Вътре са няколко, има кръгче, има баба жаба, има и диамант. Или това е квадрат, или е квадрат, или е диамант. Според мен е квадрат, обаче ако го завъртиш, става диамант, драги зрители. Аз ще пробвам да държа. Дай да се помоча. Така. Виждат на... Когато на кафе? На кафе, виждаш? О, прекрасно! О, това ще се яде. За 5 минути в момента ще видим колко бисквитки ще успеем да направим. Между другото, ако се щупи докато ръгаме, съответно сме мъртви, в смисъл някой ще ни застава. Аз и трябва да съм екзекутор. Явно, така се получи. Те ги лишаха! Мамото каза, че си готов. Ти умря ли, а? Нашия човек за камерата умря, така че един... Оу! Не! Вижте, че дърчето, вижте го! Освобождавам го. Не, аз умрях. Това е някакви карти ли са? Това е Dragon Ball. Metallic Sheet Gum. Дъвки, които са като метален лист. Честа е твоя. Честа е на нашия behind the scenes човек. Опа! Така. Колко черен. Това ли е Metallic Sheet? Това демек не е дъвка. Защото пише гъм. Защото ха-ха. Има и дъвка! Я разкажете в коментарите кой е... Важен ли е тоя? И картата хубава ли? Малко като Dragon Ball сме, така, те нали правят много... Те правят така, ние с дъвка, Това е бомбонда, тя се топи в устата. В миналото такова видео пишеше дъвки на японските неща, които си взехме, сдъвчихме ги, те се разтопиха в устата. Мисля, че всички японски дъвки са това, май. Ма харесва ми, бе. Тази драконова топка я оценявам с дъвка 7 от 10. Аз я оценявам с гошко от 10. Черен гошко. Ти колко й даваш? Пак 6 от 10. Може да е по-добро. Така. Оп. Това е. Каплико. Нещо с вкусна ягода. Може би суха паста. Защо думата суха паста е толкова смешна? Голяма си суха паста. Това е нещо, което трябва да си DIY-нем, т.е. трябва да си го направим ние. Между другото, нещо важно, което забравих да кажа, аз опитвам да не ям сладко и не съм ял сладко от няколко седмици. Така че... Мен не ми пука. Това видео е доста важно за мен. На него не му пука. Не просто са някакви мини ягодки. Кажи ги на гълно. Ще ги много шоколадички. Да. Като странен кейс. Като момичешки телефонен кейс. Момичетата може така да си ползват. С мъжете харесване, ако сте момиче. С мъжете харесване, ако сте мъжиче и имате кейс на телефона. Ако не смажете харесване, значи не сте момиче и нямате кейс на телефона си. Аз сега да го видим. Ми натискаш го долу като мерси е моето. Имаш предвид тофифи. Да. Това е японското тофифи е моето. Има някакъв суров вкус. Вкус на всемия тая. И колко им даваш? 4. И аз. 4,5. Защото успях да разчита доста голяма част от упаковката, с това дам и половинка. Аз му давам 3. Ти го смъкна. Дам, след второто е по-гадно. Ако го опна още едно, ще стане 2, така че няма да повече. Така, рамен. Каквото и да е това. А сега ще го опитаме. Имам те. Банана, оризов крекер. На здраве. Dragon Ball. Това не знам дали се яде така директно. Аз не искам. Свежо е. Мирише на банан и на пуканто. Хубаво ли? Да. Яш. Не искам. Малко като пуканки е това. Зерно е ще стиропор също. Това е стиропор. 5, защото е по средата. Да, доста е средновато някак. Да. Има вкус на банан, мирише на пуканки. Няма да направим от същото, от каквото са направили оризоните. 5.
Бургер! Тук има нещо наречено Every Burger. Every Burger, пише Every Burger. Every Burger. I'm Every Burger. Заповядай, хабиби. Вътре имам да откриеш разликите между двете. Да ми скриншотнете си го да мерете разказват. Ударете лайк, ако сте намерили всички разлики! Така, искам да почерпя с всеки бургер. Всеки от вас. За нашия едитър, така. за Кики, за не ти мен не получаваш, за нашия човек зад камерата. Имаш честа да го опиташ първи. Изплюй го за на здраве. Burger, it's only... Има вкусно нещо, което сме яли в предучилищната, едно такова необработено вкарано от Гърция, от Турция. Сусамчето на бургера са сложили. Харесва ми сусамчето на бургера, това е много готино. Релефно. Харесва ми, че самата питка е някакъв крекер. Не ми харесва шоколада и не ми харесва, тук има нещо като кашкавал са се опитали да сложат, това също не ми харесва. Това бял шоколад, не. Но изключвайки всичко това, смятам, лично аз... Смяташ? Смятам, че ми харесва толкова много, за да мога отново да дам на тази храна. 5. Аз ще дам 6, защото ме връща в детството, връщаме назад. Връщаме, когато може да се взема само най-ефтиния круасан. На мен доста повече ми харесва 9, ми казва даже. Сериозно? Да. Заповядай. И то това само за теб. Покажи го да, драгия зрител. Това макарон, макарон. Това е къмпти дъмпти. Смятам, че това е мочи. Не е мочи, а е някакъв нещо друго е. Добре, има и честа да го опиташ. Може си го тялка да бе? Добре. И от теб да бине. Добре. Яш го ти не ми изглежда хубаво, не ми изглежда нещо, което би харесал. Всичко ми улепна. Ами, има вкусно. Нагадно. Това може би е формата от Dates.bg. The date from Dates.bg. Защото дейт на английски формат. Никой няма да го схване това, отне ми 20 секунди. Има вкусно тези френските макарони, само че вътре има като желе. Хем имаш вкусен френски макарон, обаче заради желето ти залепва по цялата уста и е гадно. 4,5, защото съм добра душа. Имам грижовните мечета. Това не е нито Япония, нито Корея. Това, виж го, езика е такъв. Това не е. Това е тайландски. Тайландски мисля, че е, да. Product of Thailand. Добри сме, бе. Не е моето нещо, 3 от 10. Аз просто искам да я видя дизайна. Добре, не знае. Ти кажа 6. Не знам, симпатични са ми много. И визуално, и на вкуса такива цено. Много цене нещо сладко, ама не искаш точно да взимаш тук цялото тия бисквити и да взимаш едно такова. Има вкуса те fortune cookies, където ти ги дават. Но има шоколад. Аз би казал 7. Качвам го на 4. Добре, победихме. Нека стигли! Той е ход! Чито! И това го имаме тук вече. Вече с вкусна крака. Читос! Вкусна крака! Пише чидос. Дамек е вкусно сирене. Дамек всеки читос. Да. Но пише на японски, така че е по-вкусно. Аз съм Тошко от Фарача. Знак със сирене, който мириш на крака, по който не можеш да преядеш. 9. Да, 9. Не защото мириш на крака. Това е бонус. В смисъл, т.е. минус. Това е първото нещо, което изядохме от до и не ни е срам. Това път ще я опитам. Хубаво е човек да има някой зад кадъра да му върши черната работа. Ако някой от вас има рожден ден, това е нашия опит за торта за негов рожден ден, така че ти си жив и здрав. Заповядай си. Здрава. Бананова холидейка. Бананова холидейка. Доста straightforward. Бананова холидейка. Маршмелено, лека бисквитка, такава. Бисквито, даже бисквита не. Много мека бисквитка. 7 от 10. В тези ситуации, в които с тебе ни е много скучно, креативно, примерно записваме някаква песен и си казваме много ми е скучно, айде до магазин за нещо благичко да се вземе. Отиваме вземе си по едно такова. Не бих си взел това благичко. Вярно? Не, Значи не е 7. Добре, значи не е 7 от 10. Добре, хубаво. Солидно 5 от 10. Много петици даваш. 6, днеска 5,5-6. 5,7. Тегля. Избирам Боже, Милкис Refreshing Milky Yogurt Flavor корейско. Крим сода. Крим сода. Значи за рождения ден ядохме торта, сега шампанското го. Абе, Кики, това е прекалено странно. Това изглежда като някаква опайка, просто. Да, като вода, сега си да живееш на 18-ти етаж и това е водата. Мълчи, Ами на здраве, гайс. Айде, дрън. Шампанско и сълзи. Да го питаме. Разбира се. Няма наистина вкусна вода от твоя етаж. Пробуй го. Не е зле, бе! Вода като от дома.
Значи това ме напомня на вкъщи. Кофе камък. Има вкусно старо безалкохолно с малко захар вътре си, панер. Да, не знам, що са писали, че е мляко. Води се вкусна крема кисело мляко. Леко е, всъщност не е зле, мисля. Или газирана вода с захар, или газирана вода с стевия. Да, би си взел нещо подобно. И се надявам да нямаме стомашни проблеми след това видео. Ще ви апдейтвам. Пръчици! Солети се наричат на български. Feels good to be a gangster. Поки. Те сме ги пробвахме в предното видео и вече мисля, че в България се продават все повече. Поки ще продават вече, да, те са много хубави. Много са хубави. Няма лош вариант. Опа, Мари, големи са бе. Да, това 60. Да, така. Аз изтеглих късата клечка. Яш там, хубаво е. Това си е десятка, в смисъл това е покита, винаги са много хубави. Колко да? И доста добро да 10. 10. Да. 10, да. Това се знае, като видиш марката. Те просто не правят нищо гадно. Опа, добре. Това хванахме ли го? Откраднаха го хора. Вземи, наистина го вземи. Изчислено още едно-две неща. Да. Оле, това съм аз. Някакво зелено човече. От Марс? Защо това прилича на прадня? Защото това реално сигурно е. Не бе, матча, това е матча. А ти искаш цялата? Чупим на две. Джан! Кампай е на здраве на японски. Хората си мислят, че знам целия японски. Компания. Кампай. Компания. Кампай. Компания. Компай. Да ядем. Няма никаква мача вътре. Няма мача. 3 от 10. Като вафличка за бебета е малко. Мега мекичка. Заю байо, ако беше във формата на вафла. Заю байо с някакъв много questionable сладък крем. 4 от 10. Бих го взел на някой бебе. Си го взела на твоето бебе. Благодаря. След 20 години като направя едно. 2. Да. Аз тук много щедро се давам. Оле, риб, хечи, да. Каквото и да е това, дай да ядем. И ако умрем, беше ми приятно. За мен беше чест. Оги, няма с какво да ти подам ръка, съжалявам. Има. Идвам само с здрави. Влади! Добре, това само за монтажиста ли? Защо? В смисъл имаме зрители тук. Само да подушиш. Значи по аромат е десятка. Значи мирише точно на киткат с ягода и дето е от миналия епизод. Това е като твърд киткат с ягода. Корни с ягода. Да, може би да. 7 от 10. Това е корни с ягода. 8,5, даже 9. За мен е 6. Най-големият недостатък е, че те много обичат японците да вкарват по 5 парченца. В смисъл, това е голям пакетче с 2-3 парченца. Ние ги изядохме тук. Затова са слаби хората. В момента виждаме едни 3, готово е, че са 3. Това ще са един цвят. Искам зеленкото. Аз исках зеленко. Добре, извините. Жълто или оранжево? Оранжево. Аз вземам пикнята. Това се е видял, давай. Желе. Значи прозрачно бяло суполче, зелено суполче и предполагам оранжево суполче. Много рядко живота ми се налага да ям желе. Не съм ял желе до сега. Така. 7 от 10 му давам аз. 5 от 10. Много е сладко, всичко ми лепна в него. Цялата маса стана в него. 3. Така. Опа. Уау! Корейска дъвка. И на тях пише вау. Сега ще разберем дали корейските дъвки се разтапят като японските дъвки. Оле, гледай. Дъвчащи бомбони. Май го призовах, май то. Знаете ли какво казваше бабата на една колежка в нова социална поезия? Какво казваше бабата на една колежка в нова социална поезия? Не клапай, лапай. Мисля, че тук що си доказахме, че в Азия няма дъвки. Те хора не са чували за нещо, което може да дъвчиш цял ден. Но това е истински дъвчар бомбон. Не ми харесва. 9. Мисля, че всичко сяга да ми харесва тук. 4. За мен е 8. Така. 4. Я вземи още една. Не харесвам да чача бомбони. Кики, какво да ти кажа, освен изядохме всичко в тази кутия. Мисля, че остана само кутията, така че... Този буклук тук. Това не е... Аз просто си хвърлих буклука тук. Помислих, че е ново. Сега не знам колко калории сме погълнали и какво ще се случи с нас на сутринта, но супер много се забавлявах. Мисля, че дойде на това видео. Мерси, че Оги беше с нас, мерси, че Вики беше с нас. Мисля, че имахме партньор тук креативен. Мерси на Дейтс, че бяха така добре да ни пратят тая кутия, защото можеха да не ни се доверят изобщо и да си кажат, тия са някакви измамници, най-вероятно просто ни пишат така. Но съвсем случайно се оказа, че на тия събития, които те спонсорират, пък ние ще бъдем и водещи. Колко удобно само. Така че, елате да се видим в Бургас на 23 и 24 си ти само от аз. Бургас. Само аз.
него го няма. В Бургас той е в черния списък, там да го пускат. Аз нека там имам лоши събития около Меден рудник, които са станали. Но пък в Стара Загора ще ме видите на 30 и 31 март. С Ира ще направим Хазбин хотел представление, а тя е жури. Аз няма да правя абсолютно нищо като представление. Аз само ще държа микрофона и ще се гледаме по другия водещ. Кой е другия журещ? Жорещ. Давам ми много информация, която реално ми трябва. Другия водещ е Марио. Не знам, ето казвам ви го. За какво ли? Марио се казва. Яко, той е Марио и с мен ще бъде и с него ще бъде, но няма да ги видите едновременно. Така че елате и поздравете мен, Тот Стамс и него Кики и заедно с нас Марио също. Елате и му кажете здравей, Марио. Да, той е мъж. Така че елате при нас, той е мъж на 40 години, с детенце. С детенце и братичка. Такава и говори, но е много добър човек. Така че елате, поздравете него, поздравете нас. Ще сме там, ще си поговорим с вас, стига да не сме заети. Ще ви черпим Оризов царевица. Ако кикнехте по време на този клип на здраве, ако повърнахте, съжалявам. Ако видеото ви е харесало, сможете едно харесване. Борим се за 1559, май. Така че, да, моля. Колкото повече харесвания има Кики, толкова по-вероятно е да изгледа Demon Slayer, така че харесайте видеото, дори да не сте момиче с кейс. Това е абсолютно вярно, да. И междувременно посетете сайта на Dates, които бяха наистина така добри да за всички неща. Там може да видите подобни и още. Плюс, ако си вземете такъв Mystery Box, някои от нещата ще са същите, други ще са различни, дори може би по-хубави, така че пробвайте си късмета там. Посетете моят канал, Тот Стамс, аз съм готин човек. Как ще направим реклама? Вие, за нищо не става, само тук дойде, направи мазало, изяда се и сега ще си ходи. И си направих и реклама. Според много на нещата, много качествено съдържание. Мен да има от време на време. И аз съм в клипа. И аз съм в клипа. То се прави да го кажа, да. Ето ме казвам. Кажи го сега. И аз съм в клипа. И това е в клипа. Благодаря на всички, че си гледахте. И скоро 30 000. Мерси на всички членове, изписани са началото на Тото. Благодаря на всеки един. Това са хора, които реално дават някаква сума всеки месец и страшно много ги ценя. Ако искате да се включите към тях, долу ще видите един много як бутон. Как се усети това? Гореше ли? Не кихнах по време на този клип. Клип на здраве. Благодаря ви пак, ще се видим с вас както винаги в следващия епизод. Чао, чао! Just in time we're gonna save the world. С този монтаж.